Здравей, България продължава. При нас е вице-премиерът и министър на отбраната Красимир Каракачанов. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добро утро. Добро утро. А по няколко теми обаче всичко, около което е насочено нашето внимание, е ситуацията с пандемията. Да. А това, което вие мислите по въпроса за мерките, вашия колега Валери Симеонов направи изказвания за чувалите. Недоволен е, че управляващите, не визираше себе си, подценят мнението на експертите и беше много притеснен за начина, по който до момента се реагира от изпълнителната власт. Аз мисля, че Националния оперативен щаб си върши работата. Факта, че... Има ли щаб? Има тази, цялата, целият този експертен съвет. Аз от членовете на щаба разбрах, че няма щаб сега. Така, всъщност, виждате, че всеки ден се събират точно тези специалисти, които отговарят за борбата с пандемията, разбира се, под ръководството на министъра на здравеопазването. И сега, то не е за успокоение, защото не се знае, защото виждаме, че последните няколко дни има едно плато, така да се каже. Задържа се бройката на около 4200 и 300 на новооткритите случаи. Но по всички тези мерки, които се вземат в края на краищата, мисля, че министъра на здравеопазването действа адекватно и честно казвам, освен да му пожелая успехи и още кораж, защото е изключително уморително този човек. Даже се чуде как издържа физически от рано сутрин до през нощта. Вие ще настоявате ли за коалиционен съвет, тъй като Валери Симеонов заговори за тази седмица, да се свиката да седнете на една маса? Ще ви цитирам само и неговите думи. Няма политици, които биха желали да вземат непопулярни мерки, особено няколко месеца преди изборите. В момента превес имат политическите решения. Тук не става въпрос за популярни и непопулярни мерки, а става въпрос за адекватни и неадекватни мерки. И тук въпросът е кои са точно и най-адекватните мерки. Аз пак казвам, убеден съм, че министърът на здравеопазването, който е най, как да кажа, в част от всички министри или политици, които наблюдават темата, е най-адекватен. Значи темата, темата е повече от делегирането на един или друг министър, който може да е бушон в една ситуация. Не, тук не става. Темата е по-важна. Който държи властта, държи решенията. Носи отговорност за живота и здравето. Само че, нали, че все пак, примерно казвам, министъра на културата или министъра на отбраната да дава такъл на здравния министър какво да направи, мисля, че не е много адекватни. Адекватни ли са мерките според вас към настоящата ситуация? Мисля, че на този етап са адекватни. Вие виждате, самото общество е разделено. Една част от обществото казва да, искаме по-строги мерки, друга част от обществото казва не, и тези мерки са строги и ще навредят на икономиката. Тук балансът по темата е от една страна специалистите, от другата страна все пак общественото мнение, разбира се, вие сте прави, решението накрая го взема правителството, решенията ги взема. Но мога да кажа, че всички го наблюдаваме. Още от започването на пандемията правителството доста адекватно, включително и с икономическите мерки, които бяха предлагани, включително такива мерки, които бяха предлагани от нас и от господин Симеонов, от ВМРО и така нататък. Всичко това започна да се случва. Вчера смъртността у нас на глава от населението на дневна база е била по-висока от най-високата смъртност в Италия до момента. Повече хора са починали. Мисля, че 80 човека. Моля? Мисля, че са 80 човека. Поне тази цифра ми се върти в главата. Казвам, но не мога че да ви глава кажа от население смъртността е по-голяма. Не съм го изчислявал от тази гледна точка. Как да кажа, излишно е да се сравняваме с другите държави. По-добре е да видим кои са най-адекватните мерки, да се прилагат, да се осигури. Големият проблем е друг. Ако имаме най-високата смъртността, е голям проблем или не е много голям? И кой казва, че не е голям? Въпросът е друг. Как да се справиме с здравната система, която е пред колапс? Именно, да. И това е въпросът. Защото, мога да ви кажа, Военно-медицинска академия, която първа започна и първа се подготви още февруари месец тази година, още преди да има пандемия, още преди да се появат двата случая, постоянно разширява базата, която но използва, тя не е достатъчна. Но тя не е достатъчна. Другите държавни болници също издишат. И аз мисля, че тук, сега пак го казвам като... И те не са достатъчни, като, и те не стигат. Така, като страничен наблюдател го казвам, а не като експерт по темата, мисля, че тук много по-здраво и стабилно трябва да се ангажират и частните болници. Защото ми се струва, че там има един резерв, който може да бъде оползотворен.
Разбира се, чета коментари. Това говорим за бъдещето време. Не значи, за бъдещето време, то въпрос е към днешна дата. Какво значи бъдещето време? Координационният център каза ли на последния ни събеседник, няма места в София и някак си става... Политиците казват едно, защото за тях има места и лекарства, а за гражданите, за които няма, те виждат друго. Няма и в аптеките. И този въпрос ще поставите ли като вице-премиер? Знам, че този въпрос сме го разговаряли още вчера. Министърът на... въпреки всичките ангажименти, които имах вчерашния ден покрай разговорите с Северна Македония, вчера сме разговаряли за здравния министър. Просто за моя информация, да. Не като вице-премиер към министър, защото в крайна сметка аз не съм ресорен за това. И по отношение на другата тема, която се дебатира за училищата и за лекарствата, уверението е, че се прави всичко възможно и съм убеден, че може би до края на деня ще имаме решение или поне мерки, които ще бъдат ясни за цялото общество. Справи ли се според вас правителството в овладяването на пандемията с тези мерки до момента? Защото от една страна, наистина се дават средства да се облегчи натиска на здравната система, да се мотивират и медицинските специалисти, да се потуши тяхната умора ежедневна. От другата страна е президентът, който продължава да ви критикува и да атакува властта, като казва, цитирам, ако има нещо по-тревожно от самия вирус, това е според мен демонстрираната безпомощност на българското правителство да се справи с пандемията. Ами вижте, аз по принцип имам един принцип. Когато казвам с какво не съм съгласен, казвам как да го направя. Или как аз го виждам да се направи. Много лесно да се критикува. А как го виждате? Ами аз не съм казал, че правителството не се справя. Що казва, че сте безпомощен? Аз казвам, че този, който казва, че някой е безпомощен, че не се справя, би следвало да каже, аз го виждам по той начин. Много е лесно да критикуваш, когато персонално не носиш никаква отговорност. Защото аз не знам дали ще седне на моето место и да го попитате същите тези въпроси. Той ще ви каже, аз не отговарям на правителство, то отговаря. Значи, тук в подобни ситуации... Кой отговаря накрая? Само да довърша. Би следвало в подобни ситуации хората, които са натоварени с власт, малко от малко да бъдат повече държавници, а не да си правим сметка как да уязвиш политическия си опонент. Сега аз на подобни неща мога да разкажа кой какво е говорил в февруари, март, кой е смятал, че няма пандемия. Ма това е безмислено, защото това нещо няма да му помогне. Така че дайте да мислиме като българи, това е обръщането ми към всички политици, без значение дали са управляващи или в опозиция, защото както виждате в болниците са едните и другите. Вируса не прави разлика дали си управляваш или си управляваш. Само дето за едните има място, за другите има линейка, дошла 24 часа по-късно. Нали? Аз мога да ви кажа, че познавам депутати, които поради точно липсата на място се лекуват вкъщи. Познавам и други депутати, които отидоха доброволци да помагат. А много хора, които само критикуват, стоят настрани, гледат сир и дават акъл. Така че, нека да не носим това разделение, защото за едните има място, за другите няма място. Изпуснахме ли момента да се подготвим за това, което се случва в момента? Защото изпуснахме ли момента за подготовка? Оползотворихме ли онзи етап от началото на пандемията, в който казахме, сега затваряме за малко, спираме, за да се подготвим за идващата есен? Вижте, мисля, че бъркаме събеседниците. Аз не съм министър на здравеопазване. Но вие сте граждани. Аз съм гражданин и ви казвам това, което знам. Вие се опитвате сега да давам аз експертни оценки на министъра на здравеопазването. Все едно той да почне да дава оценки по модернизацията и въоръжението на българската армия. Мога да кажа това, което виждам от заседанията онлайн, от извънредните заседания, които правиме. Добре, важен въпрос. Министъра на здравеопазването действително влага всичко от себе си. Сега да ме въртите на шиши, да ме въртите от ляво и от дясно, аз не мога да бъда по-компетентен от министъра на здравеопазването и да му дам акъл какво да направя. Понеже сте вице-премьер и решението очевидно са политически. Смъртността се е повишила с 30%. Не, не са политически. Не са политически решения. Те трябва да са професионални. Стига с тези политически решения. Не трябва... Те политическите решения са на база на някаква експертиза на... Ще поставите отново въпроса за лекарствата. Няма ги в аптеките. Аз ви казах... Не ме интересува, че сте министър на отбраната, а вие сте вице-премьер. Трябва да поставите този въпрос. С днешна дата виждаме, че хората нямат лекарства. Аз мисля, че преди малко ви отговорих на този въпрос. Какво отговорихте? Не сте ме чули. Че ще поставите въпрос. Не, напротив, ще го поставите. Че този въпрос, просто след като започна се появява информацията, още вчера съм разговарял за моя лична информация. И уверението на министъра на здравеопазването е, че и по този въпрос, и по въпроса с такъв обсъждане с фирмите и вносители, и производители, и с, от друга страна с учители, родители, Министерство на здравеопазването по тези въпроси, това мога да ви отговоря. Аз го отговорих преди малко.
Кажете, за да затворим темата с пандемията, каква е ситуацията с военните? Не имате ли статистика? Колко са заболели в момента? Каква е ситуацията? Имам статистика, тъй като все пак това е конфиденциална информация, тя не може да се споделя в точни цифри. Ще ви кажа, че около 2% от личния състав на Министерството на отбраната, тук включвам и военни, т.е. униформени и цивилни служители, около 2% са заразени. Това не е голямо число. В болница към вчерашна дата имаше 11 военнослужащи и 7 цивилни служители. Мисля, че може би ситуацията при войската е малко по-добра от гледна точка на това, че хората под пагон, при тях има по-високо чувство за дисциплина. И когато те получат моя заповед или заповед на началника на генералния щаб, която е предложение на главния военен лекар, генерал Мутафчийски, те знаят, че това трябва да се изпълнява. И са доста по-старателни при мерките, които вземат не само на работните си места, но и в контактите си извън формированията, в които работят. По-лесно се управлява, казвате, при военните пандемията. Чувството за дисциплина е малко по-развито и то е нормално при военнослужащите. Поручетох, че ще се опитате да организирате, и наистина последно по тая тема, че ще се опитате да организирате изкаралите коронавирус, да даряват плазма, въпреки че това е доброволно като решение. Доброволно е. Знаем, че са много малко апаратите, за съжаление, пак се сещаме след дъжка чука, но колкото и да ги има тия апарати, колко човека очаквате да отидат организирано? Колко очаквам, не мога да ви кажа, ние трябва да направим организацията. Хората, за плазма. Да, точно за плазма. В крайна краща това е едно от основните неща. Защото много хора, наши сънародници и съграждани, недоволстват, но има много недоволство, че няма плазма и действително имаше моменти, в които това е проблем. Няма, да. Няма. Достатъчно. Но в същото време има доста граждани, които са изкарали това заболяване, прескочили са, както се казва, да, и вече са здрави. Крайно, тук трябва да сработи нашето чувство като солидарност. Това според апарати трябва да, господин Каракачан. Секунда, ще стигаме до апаратите. Тук няма да стане само с административни решения на правителството. Ние като българи, ако не усещаме, че с това, което ти ще направиш като жест, да дариш плазма, ще спасиш човешки живот, ако ние това го нямаме като съзнание, няма правителствено решение, което може да ни помогне. И от тази гледна точка, с моята заповед, давам възможност на всички онези военнослужащи, които са преболедували и могат да бъдат потенциални дарители, донори, да го направят. Като им осигурявам и съответните, как да кажа, предимства, които имам като правото на, като министър на отбраната. Отделно сме направили разчет за онези военнослужащи, които в развитието си са получили медицинска подготовка за санитари при евентуални бойни действия. Те могат да бъдат командировани, да подпомогнат, но те могат да го направят в военните болници. Това са военнослужащи. Разбира се, това също ще има известна фаза на доброволност. И то не като не си го представите, че те ще сменят лекарите, те нямат тази подготовка, да, но те могат да помогнат, да отидат дори включително с физическо участие, труд, при пренасене на болните, при пренасене на медикаменти, на хранителни продукти, при дезинфекции, при почистване и така нататък. Това армията ще го направи. Но няма как ние да решиме всички потребности на обществото. И да, затова казвам, че... Но за плазмата трябват апарати, казаха го лекари, казаха имаме готовност, имаме желаещи, но ги връщаме по два пъти, защото няма ресурс технически. Така. Напротив, мисля, че понеделник беше, да не бъркам само дните, когато на извънредно заседание министър-председателя се разпореди да се отпуснат необходимите средства за осигуряване на още няколко такива апарата в различни болници, в различни региони на страната, за да не се налага цялата тази процедура да се прави в София. Яде време това нещо. Примерно, вие ме питате за тези военнослужащи, които ще дадат доброволно да дадат плазма. Ние лесно ще ги транспортираме. В армията нашата са много по-добре организирани. От Пловдив ще бъде, от Плевен ще го транспортираме в София. Само че един гражданин, който желая да го направи, той трябва да дойде, примерно от Варна, да се дигне да дойде в София. Точно това. Така че ето тези неща. За това става дума. Има възможност, има не само желание. Има решение и по този въпрос. Пак казах, лично премиера се разпореди да бъдат отпуснати необходимите средства. Добре, не затваряме темата за пандемията и да погледнем към другата голяма сага, която се разразява. Северна Македония, стартиране на преговорите за присъединяването и към Европейския съюз. Възможни ли са компромиси от страна на България? Вчера прочетох един доста любопитен анализ, господин Каракачанов, където анализатори споделят мнението, че
това, за което нашата държава иска да задължи западната ни съседка да направи, а именно признанието, че историята на една политическа общност напълно се съдържа в историята на друга, едва ли не е политическо самоубийство за тази държава. Вие как бихте действали, ако сте на тяхно място? Изобщо има ли място за компромис от страна на България? Да. Аз ако бях на тяхно място, нямаше да чакам 30 години, откакто Македония, почти 30 години независима държава, и щях да си реформирам идеологията, наложена от Съветския съюз и от Титова Югославия, на антибългаризъм и на създаване на една фалшива идентичност, т.е. създаване на една нова идентичност на база на фалшифициране на чужда история. Това щях да го направя веднага, ако бях на тяхно место, за да не вкарам гражданите в заблуждение. Защото какво означава политическо самоубийство? В човешкия живот има реалности. На тебе може да ти се иска всичко. Аз съм убеден, че има немалко български граждани, които искат да бъдат американци. И да, да, не си американец, защото си роден в България. Родният език не е английски и историята на Америка може да ти е любима, но не ти е родната история. Същото каса и колегите в Република Македония. В същото време в Македония винаги е имало немалко граждани на Република Македония, които много добре са знаели коя и знаят и заявяват каква е тяхната история, българска, много директно са заявявали и заявяват и ден днешен каква е тяхната национална принадлежност. На тези хора, 30 години след независимостта на Македония, се гледаше едва ли не като на някакви български агенти, бяха сочени с пръст, бугараши, имаше и немалко репресии спрямо тях, буквално до преди 2-3 години. Така че, на въпроса, какво аз бих направил, ако бях на тяхно место, това щях да направя. Щях да прочета, примерно вместо да предлагам формули, да речем за цар Самуил или за Гоце Делчев, щях да си направя труда да прочета. Да, писмото какво... на баба си, примерно. До... Примерно писмото на баба си, щях да видя дядо ми на какъв език е писал и нямаше да създавам тези проблеми, които в момента съществуват. Ако сте си на ваше място, нали сте си на мястото, какво слава правите на моето място, в ситуация, в която се твърди, че има огромно желание, даже натиск, особено от германското председателство, да вървим напред с тяхното присъединяване и да отстъпим ние. Имате ли... Вчера нищо не разбрах, освен общите по този, по съществения въпрос за 17 ноември. Нашето твърдо не стои ли? Нали сте ме поканали да разберете? Или не стои? Нашето твърдо не. Сега, първо... И нашето не, вашето не и на Борисов нето различни ли са? Първо, много важен въпрос. Защото четох и спекулации в тази тема, че едва ли не, аз лично и ВМРО изнудваме ГЕРБ и правителството и поставяме ултиматуми. Не, не сме поставили ултиматуми, просто сме си казали становището. Но мога да ви кажа, че позицията, която вчера сме изразили пред колегите от Северна Македония, е позиция както на българския премиер, така и на българския външен министър, също време и на вице-премиера и министър на отбраната. Тоест, разлика няма. Тоест, Македония няма да продължи някой... по пътя си напротив, за членство в Европейския съюз. Напротив, вчера декларирахме много ясно, че България продължава да поддържа позицията, че единствената нормална перспектива за Западните Балкани и на първо място Македония е членство в Европейския съюз. Но това няма как да стане по начина, по който си го представяха нашите колеги в Скопие. Мисля, че те вчера разговорите бяха много дълги. От сутринта с известни прекъсване продължиха до 5 часа след обяд. Мисля, че този разговор беше полезен, макар и леко закъснял. Защото ние се опитваме от поне една година и аз и най-вече министър Екатерина Захарева да им обясним, че не могат да лежат, т.е. да чакат някой да ни натисне. Те от Германия ли чакат да ни натисне? Те очакваха някой по-голям, по-силен да обясни на България колко е важно Македония, която е център на Вселената, да влезе в Европейския съюз. Мисля, че... А ние се опитвахме да обясним нещо друго. България е суверенна държава. България има своите национални интереси, своето национално достоинство и ще държи нейната история да не бъде фалшифицирана и идентичността, която се опитват да създават в Република Македония, не може да бъде за сметка на българската идентичност и на българската история. Мисля, че вчера, полезното, което беше, мисля, че вчера колегите от Македония, делегацията им беше доста сериозна, министър-председател, двама вице-премиери, министър на външните работи, мисля, че разбраха, че България не се шегува и че България има ясна позиция, принципна позиция и че няма кой да ни притисне. На Меркел? И както им обяснявахме една година, че разговорът е двустранен
И трябва да го рушиме в двустранен диалог, добронамерен двустранен диалог. А не със скритата надежда, сега България ще ги натиснат от Америка, от Германия, от Брюксел, не знам си откъде от света. Има ли такова нещо? Не, няма, се. Не, значи, няма такова нещо. Значи ние нямаме никакъв проблем. Казваме не, докато не изпълнят изискванията по договор. Но вчера им обяснихме и мисля, че те разбраха и видяха през тези дни, че няма кой да ни натиска и никой не ни притиска. Единодушни ли сте с ГЕРБ по темата и да съществува ли сценария, в който те са на една позиция, поддават се на промяна на позицията си и за тези спекулации, за които и вие сам заговорихте. Ако те се подадат и променят курса си на жени, вие ще напуснете ли коалицията? Изобщо има ли такива неща? Вчера, слушайки българския министър-председател, който откри срещата и говори пръв, нямам основание да смятам, че България вчера или днеска или утре ще промени позицията. Това, ако стане, вие ще напуснете правителството. Този въпрос не сме го коментирали по начина, по който го коментирате. Питаме, защото излязаха спекулации, затова ви задавам този въпрос. Аз съм казал, че за мен е неприемливо България да жертва своите национални интереси в името на това някой да ни ръкопляска някъде. Но това е моя публична позиция, която се споделя и от моите колеги в българското правителство. Тук е разминаване към днешна дата. Ако няма. Има натиск, дали има риск не, да се натиск. Получи? Няма. Няма натиск. Няма такъв. Как казвам, колегите в Скопие просто с по-малко опит в световната политика, в НАТО и в Европейския съюз, смятаха, че както на времето е ставало в Югославия, отидеш, обскарат се две републики за нещо, отидат с Белград при другаря Тито и той мъдро реши проблема, като един го накаже, другия го потопи. Как е, батко, тук няма да се появят. Тук няма как на 17-ти е, България има позиция не, както обяви външния министър, при тези условия, които те сега, не желаят да изпълнят. Новото, това ли? Новото от вчера е, че ние им казахме, ние не искаме да ви, не искаме да ви спрем, но искаме много ясни гаранции, че подписания договор ще се изпълнява, а няма да се заобикаля, както стават 3 години. И им казахме, има още няколко дни. Нов договор сме, не трябва ли или не? Дали ще е нов договор, както казвате вие, един вариант за решение. Дали ще е анекс към съществуващия договор. Дали ще е протокол, това трябва да се подпише. Там проблемите касаещи езика, касаещи идентичността и историята, касаещи реабилитацията на хората, да, които са репресирани. Ние като не бързаме, българи. Това сте им казани. Ние не бързаме, проблема е в тях. Ние сме готови, ако те вникнат в нашите виждания, добре, ние ще продължим да им помагаме. Добре. Ние, аз ще им помагаме, дори да не влязат сега член. Ако позволите, много кратък коментар на финала сме. Ходихте в Съединените американски щати, обсъждани са поръчки на още 8 изтребителя F-16. Сега как ще се промени отношението с Америка и изобщо тези планове след избора на Джо Байден? С едно изречение. Значи не са обсъждани поръчки. Обсъдено е кога може да бъде изпълнена втората част от договора за следващите 8 изтребителя F-16 блок 70. Ние очакваме информация за цените. Първо, дали има наличности, цени и начин на плащане. Определено, едно е ясно, и това го има в подписаното споразумение, което имаме в Съединените щати, между мен и министър Еспер, че следващите плащания, без значение дали ще бъде един патрон или един самолет, добре, ще бъдат разсрочени. Но този въпрос към днешна дата, до края на мандата, едва ли ще бъде на дневен ред? Не. Тъй като в края на краищата това не е бърз процес. Да ви кажа, основното е пандемията. Виждаме, че не, основното че, е пандемията, не сте здравен министър. Основното, каквото можете, основното, включете се по-активно. Ами вижте, още първия ден видяхте, че българската армия не стои безучастна и не се е скрила в поделенията и да дреме. Напротив, хората участват, помагат и го правят със сърце. Не чакат аз да ги задължавам с моя заповед. Като управляваща партия. Благодарим ви много за участието и за това интервю. Красимир Каракачанов ни беше на гости.